Здравейте, приятели! След като имаме направена някаква фирма в системата, може да видите, че тук изписва нашите фирми. Когато отидем на фирми, може да видите добавената фирма. Когато цъкнете тук или на бутончето, тук може да я редактирате, тук да я изтриете. Отивате в самото досие. Може да видите всичките данни на фирмата, както и статистика, дали има фактури, дали има ДДС отчети. Хубавото в случая е, че може да ползвате бързите бутони за копиране, за създаване на различни платежни нареждания. Например, ако искате да направите някакво платежно, вместо стандартния начин маркирате copy-paste, цъкате тук и то вече е копирано и можете да го пейснете където желаете. По същия начин за всички други пропъртита на фирмата. Може бързо да ги копирате в който документ искате. Тук можете да промените също фирмата. Благодаря!